Может только авто... армия. Да это человечка. Перевезем. Тупо замену. Что с ними играли, Лев? Не ми играй тука, Лев, как моля ти си човек, слагаш ми тако. Check from the drill. Давай, ora. Теперь не видите одно часа слово. Някакъв лазер или такова? Да, да прави комбо. Пошла, блин. Слякать.
Так, това е 5 секунди ще имам тука. Еми, като седиш в това, ще те убие. Е, ама да видиш ли? На мен е лазер. Какво ти може? Внимайте, пускайте си. Ох, няма. Бодо, спускам за хантера. Пазим се и ню. Някой съм обяснил сега. Човек, казах ти, че грам не мога да те разбера какво говориш. Като има страничен звук, просто все едно... Аз те чувам така, все едно микрофонът ти е в буркан.